Основни обвинения и съмнения срещу Иван Костов. Панфамс – приватизацията и с разграбването на държавните активи. Едно от най-спорните наследства на Костов е масовата приватизация, която се проведе по време на неговото управление. Опонентите му твърдят, че държавни предприятия бяха продадени на занижени цени на свои хора, което доведе до обогатяването на определени бизнес кръгове. Някои от най-скандалните сделки включват продажбата на Еболбанк, Нефтохим, на руската Лукойл, БТК и други големи държавни компании. Приватизационните фондове, които трябваше да разпределят държавната собственост сред гражданите, бяха използвани от шепа олигарси, които придобиха предприятията на безценица. Иван Костов често е свързван с възхода на определени бизнесмени, които се облагодетелстваха по време на неговото управление. Сред тях са Илиян Павлов, шеф на Мултигруп, една от най-влиятелните фигури в българския бизнес през 90-те, Спас Русев, ключов играч в телекомуникационния сектор, получил влияние по време на управлението на Костов, Цветелина Бориславова, бизнес дама, която по-късно става партньорка на Бойко Борисов, но също натрупва богатство в периода на приватизацията. Трети, аферата си Топ Енерджи. По време на управлението на Костов се водят тежки преговори с руската Газпром за газовите доставки. Въпреки че Костов се опитва да намали руското влияние, се появяват твърдения, че хора от неговото правителство са имали тайни сделки с посреднически компании, като Топ Енерджи, които завишавали цените на газа за България. Четвърти. Сините мравки. Митът за репресиите срещу неудобните. По време на управлението на Костов се създава митът за ТНАР. Сини мравки, служби за разследване и натиск срещу политическите опоненти и неудобни бизнесмени. Някои твърдят, че Костов използва ДАНС, тогава НСС и МВР, за да мачка конкуренцията. Пета. Корупционни схеми и имотното състояние на Костов. Иван Костов и семейството му често са критикувани за съмнителното си забогатяване. Той и съпругата му, Елена Костова, бяха замесени в различни скандали, включително съмнителни имотни сделки в Драгалевци, дейността на фондацията на Елена Костова, за която се твърдеше, че е получавала дарения от фирми, свързани с приватизацията.